Странници в нощта, от други неразбрани, без шапка в дъжда те бродят замечтани, или си шепнат стихове в някой ъгъл скрити. Остават непознати за нас, там, зад стените. Дори в полунощ едно момиче старо на люлка се люлее, запалило цигара. Люлее се и пее. За теб, за мен, за нас. Кой казва, че е стара в този късен час? Минават двама влюбени и времето е спряло. В такава нощ, навярно, друг плаче след раздяла. И оня, който свири на своето пияно, с две чаши за шампанско, а пие сам, за двама. Хей, странници в нощта, магьосници сте вие, че може ли животът без вас да е магия? Добър вечер, странници в нощта. Добър вечер, мили хора. Вие сте отново с мен, водещата Биляна Попова. Когато в Сърбия се каже славият на Шумадия, трябва да знаете, че става въпрос за един единствен човек. За фолк певецът, за легендата Мирослав Илич, който гостува в град Кюстендил. От 30 години насам той пее песни, като остава верен на традицията, на корените си, и мелодиите му остават съвсем близо до фолклора, до изначалната музика, която се ражда от недрата в родното му село, в въпросната област. За него може да се пише и да се каже много. В никакъв случай не може да се предаде една кратка визитна картичка като информация, но все пак да чуем малко повече в следващите минути. Мирослав Илич още като младеж обичал да пее по всяко време и навсякъде, стига да има повод – родово събиране, юбилей, сватба или така нареченото сръбско славле, но само толкова. Дори след завършване на гимназия в плановете му не влизат музикална кариера и музика. Като начало сключва брак, ражда се и дъщеря му Мария, а той се записва в Техническия университет в Белград, специалност електротехника. Полага успешно няколко изпита, но прекъсва. Причината е музиката. Вече не е хоби, а професия. Пръв му подава ръка вече покойният поет и композитор Обрен Пиелович. През 1977 година Мирослав Илич записва първата песен в живота му. Това е малка плоча от 45 оборота. Следват низ от хитове, издадени в първата голяма плоча, излязла през 1979 година. Започва да го търсят най-известните текстописци и композитори. Така се стига до триумфалният албум през 1983 година, когато си с мен не мисли за времето, продаден в тираж от 1 милион копия. Следват от 40 до 50 концерта в рамките на месец и половина. Първият си рекорд постави на стадиона в босненския град Мостар, където събира 35 000 зрители. През 1984 година грижа за кариерата му поема покойният Рака Джокич, личен мениджър на Лепа Брена. Следват няколко успешни турнета с Лепа Брена и двамата бързо се превръщат в най-популярния и тиражиран дует в Югославия. През 1985 издават плоча с 4 песни под заглавието «Един дан живота» – «Един ден живот». След падането на желязната завеса, двамата често са критикувани заради възпяването на социалистическият режим на Йосип Броз Тито. Днес много сърби с носталгия се връщат към времето на неговото управление. В средата на 80-те години на 20 век Мирослав Илич изпада в криза – алкохолна и психологическа. Развежда се със съпругата си Гордана. Малко след този период, през 1986-та, поетесата Радмила Мудринич написва баладата «Теби» на теб, която преобръща живота му. Певецът изоставя алкохола, променя живота си, отново встъпва в брак с Гордана. Година по-късно и посвещава и специална песен. Кариерата му отново бележи връх през 1987 и 1988 година. Мирослав Илич е почетен член на футболния клуб Цървена звезда. Сродява си с футболната звезда Христо Стоичков. Първият си концерт в София изнася през есента на 1989. По време на НАТО бомбардировките над Югославия жестоко напада онези свои колеги, които напускат страната и се заселват в Западна Европа. Най-сериозен е раздорът му с дългогодишният му приятел Шабан Шаулич. Едва преди 2 години двамата се помиряват.
И днес, макар и не толкова интензивно, както през 80-те, Мирослав Илич продължава да записва песни и да изнася концерти в Сърбия и Черна гора, по-рядко в Западна Европа и бившите югорепублики. Искам като начало да питам, защо сте известен с името Славият на Шумадия? Това беше първото, което прочетох, когато исках да изтегля малко повече информация за живота ви. Името ми е Мирослав Илич. Да, Мирослав Илич, обаче го твои колеги преди много години ми дадоа второ име. Да. Сега имам два. Да. Мирослав Илич, а второ е Славой от Шумадия. Защо се прави съпоставка точно с Слава? И Слава е птица, която пее по-хубаво от другите ли? Така е. Така е. А може ли да се направи сравнение с момчето, което през 77 година записало първата си песен, доколкото знам? Девойка из града ли беше, как се казва? 77-ма. И сегашния Мирослав Илич има ли промяна? Същия ли е? Може би повече мъдрост? По-крутен ли сте? Ист, потpuno ист. Абсолютно същия. Абсолютно се исти, ама тоа што не е исто, се вижда. Разбираш? Не искам да правя комплимент, но мисля, че... Тоа што не е исто се вижда. Да. Тоа се вижда, еве. Виждат. Като човек... Тие хора што гледат таа телевизија виждат да не е исто. Ама Мирослав внатре е исто. Чувствителен ли е Мирослав Илич? Може ли да попитам? Това е по-личен въпрос. Като душевност. Аз обичам мой занат. Много го обичам. И всичко, што правим како правев преди 35 години и сега така. Ама аз не го обичам той Мирослав Илич, за кој ти прашаш. Защо? Не го обичам. Чувствителния. Аз, кога бев млад и кога не бев певец, моя мечта, мечта не беше да бидем певец. Моя мечта беше да свършим гимназия, да свършим студии, да бидем инженер, да имам къща, да имам жена, деца. Това беше моя мечта. Ама живот е нещо друго. При нас на Сърбия се каже чудни са путеви Господни. Не знам как да преведем това на български. Да, разбирам го. Точно това е съдбата, чудни са путеви Господни. И onda се одедно станав певец. И еве 35 години съм певец. Ама никога до край не съм се помирил с тим. Не съм се помирил с тим. Да. Секога малко не обичам той Мирослав Илич. Може ли да попитам Немав доволно времена за приятели. За личен живот, да. Жертвите, да. Цената на успеха. Искам да питам каква е цената на успеха. Това е. Да. Може ли да се каже, че по някакъв начин това нещо се плаща много скъпо, но си заслужава въпреки всичко, ако трябва да се повтори пак? Не. Ако трябва да се повтори, пак би отбрал да бидем певец. Нали? Пак не. Пак ще има противоречие между единия и другия вътре в нас, да. Не знам дали ме разбираш, ама... Да, разбирам, да. Мисля, че това е заложено у всички хора. У всеки човек е заложено. Любовта, според вас, истинската любов повече боли или повече ни прави щастливи?
Дали е сила или е слабост? За каква любов прашаш? Към жената. Към жената. Нека бъде към жената, не към песента. Всичко, що е добро на свят, стана от любов за жената. Всичко. Звучи добре. Всичко. Звучи добре. Добре. Знам за всички успехи, няма да ги изрежем, да не губим време за албумите, за триумфите и така нататък. Майка на всеки успех е жена. То да знаеш. А на провалите? Ние, мушки, знаеш как правим, ние сме мачо, ние сме главни. Ние не сме. Жена е главна. Жена е покретач за всичко. Имате ли неосъществена мечта? От сега нататък, която да искате да постигнете? Аз съм от село. Да. Моя кръв е селска, плава. Да. Синя. Синя? Синя. Добре. Синя. Кога свърши нека турнея, когато искам малко да бидем сам. Почивка, да. Сон ми е село, фарма, мир. Разбираш? То ми е мечта. Може и това. Кое? Пецане. Да. Риболов. Риболов, да. Значи има и такова хобби. На какво се молите и на какво разчитате в тежки моменти? Първо на Бог, на себе си или на трети човек около вас? Каква ви е опорната точка? Защото това е много спорно при различни хора, когато питам. Тия работи са за мен много важни. Много важни и по-много обичам хора, коима то е важно. Отколко тие. Аз имам и приятели, кои не верват. Кои са атеисти. Да. Окей. Ама за мен тия работи са много важни. И аз преди 3 години бев на Света земя, на Израел и Палестина, бев на всички тия свети места и имам грамата от Иерусалимски патриарх. Аз съм хаджи. Хаджи Мирослави. Да. Това е мечтата на почти всеки човек да стигне до там поне веднъж. Ама аз не зборим много за това. Аз не бев там за да зборим за това. Аз бев там zato što так се чувствувам. Това ми е важно. Важно ми е. Разбираш? Да. Сега може ли малко прескачам в друга посока, ще бъда кратка. Твърди се, че наши български певци и изпълнители крадат от вашите песни, от сръбските песни. Едни и от други. Сега, и от овде на Сърбия, и от Сърбия на овде. Кого взима? Да, и от двете посоки се взима. Значи не може да се каже откъде идва тази песен и на къде отива, нали? По-рано. Сръбско и българско, да. По-рано. България нямаше тай ново музикална индустрия. Есте. Да. Беше български национален фолклор. Да. Сърбия имаше сръбски национален фолклор, ама имаше и то ново. Ама то ново беше на основа на taj сръбски национален мелос. Да. България от там някъде 89-та, 90-та, кога се отвори, стана некаква музика, koja nema vrska sa osnova na български национален мелос.
Да. Тоа се случи в Србија още порано. Да. Ама не е добро ни на Българија, ни на Србија. И за двете страни не е добро. Не е добро. Българија треба да има нова, модерна, народна музика, али да биде на основа на български национален мелоз. Да. А не да се крадат од Турција, Грција, Испанија, Италија. Зошто тоа? Да. Така и на Србија. Да, има Аз ова што тебе зборим сега. Аз зборим и на Србија таму, по телевизија. И там се случват такива неща. Така. И то не е добро, то не е добро. Имена на наши певци, които уважавате обаче, и певици, знам за Рени, примерно. Не се проблем. Да, добре. Разбираш, однос, колегијален однос. Тоа не е проблем. Таленти не се проблем. Има талент, много талент. Проблема е в това да не се плагиатства, не се на Българија е таленти на... Тоа не е проблем. На Балкан се кога беше талент? Много добри певци и певици. Ама проблем е музика. Какви песни, каква музика. Тоа е проблем. А таленти има. И при вас и при нас. Това е хубаво, че при нас има талант. Има, злато. При вас това ме радва. През 1989 есента сте провели първия концерт в София, нали? Тогава България вървеше по пътя на демокрацията. Сега сме вече в Европейския съюз. Последен въпрос. Може ли, според вас, изглежда ли България променена? Има ли положителни промени или не? Така, отстрани погледното, точно защото не живеете тук. Европейски съюз не е, Миша, помози ми, чаробняк. Как се каже на български чаробняк? Той што има... Магиосник, не магиосник. Маджионичар. Не може да прави... Маджионичар. Чердец, да. И той што ке вака, куцне и всичко е сега. Не. Е променено ли ви изглежда? Аз това питам. Това трябва да знае... Това трябва да знае и български народ, и српски народ. Това е процес. То не може за един ден, 2 дена всичко е хубаво, всичко е пълно пари. Не. Влегвање на европейска заедница народ е процес. Процес и тој път има много проблеми, ама секоја страна треба да се бори со тие проблеми и да... Аз мисля, че в заключение има какво да научим от вашата страна, нашата страна да научи от вашата. Ние още не сме на европейски. Нищо. Въпреки всичко, казвам го по други причини. Така, като заключение, само да отправите някакво пожелание към нашите зрители, към нашата телевизия. Не е лесно. Аз много време тук. Аз често на България и приватно дойде. Има много приятели тук. Не само Христо Стоичков, мой побратим. Знам за това. Миша знае. Аз не цяла България има много приятели. Много приятели, кои не са от спорт. От бизнес, от други... Сферата на културата, разни личности, разни професии. И зборим се ми. И обичам да зборим как да виждам пулс на страна къде съм. Не е добро ни туку, не е добро ни при нас. Ама, аз кога зборим со Христо за тия работи, той ми се кога збори. Ярослав, ще се оправиме ние балканци. И я мисля, ще се оправим. Да, значи това е. Заключителни такива доста положителни думи. Значи оставаме с надеждата, че нещата все пак могат да се оправят. Така и обещах. Надежда задна умира. Обещах, надеждата последна умира. Много благодаря за мерси на вас. И много поздрави за хора, които ще гледат вашата телевизия. За Кабел Сад Запад. Чао. Благодаря много.
suze roniš, a ne želiš da ja vidim. Tebi koja ludo voliš, tebi koja se divim. Tebi koja verna drugo, koja srećo, koja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nema drugo. Jesen povedi, tebi pesmom želim reći da me boli tvoja glava i da će me savest peći za sve što si bila sama. Tebi pesmom želim reći da me boli tvoja glava i da će me savest peći za sve što si bila sama. Tebi koja verna drugo, koja srećo, koja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nema drugo. Tebi koja verna drugo, koja srećo, koja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nema drugo. Ne volim jesen, ne volim kad pada lišće zlato, ne volim kiše, a ne voliš ni ti verovatno. Ne volim jesen, ne volim kad pada lišće zlato, ne volim kiše, a ne voliš ni ti verovatno. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke, kada smo poslednji put šetali kraj reke. Jesen je plakala s tobom, jesen 70 i neke, kada smo poslednji put šetali kraj reke. Мисля, че за песента няма граници. Прескочихме до Сърбия, Сърбия дойде до нас с песента, която чухте преди малко. Мисля да ви пожелая лека и спокойна вечер и сладки сънища. До нови срещи, до следващия път.